участник. До тук много добро време. 12 секунди. Най-добро време до момента. Браво, Здравко. Време да видим. Деца, в тази игра само тези, които победиха в викторината с въпросите. След това ще имате възможност за другите игри. Обещавам ви. Иване! Три, две, едно, старт! Дай напред! Да видим следващия участник. С техниката на подскачащ заек. Дали пък няма да имаме най-добро време? Точно така! 11 секунди! Ставате все по-бързи. Все по-бързи и съобразителни. 3, 2, 1, старт! Да видим как ще се справи следващия участник. 11 секунди и 31 стотни с малко по-малко от неговото, което беше 24. Сега да видим следващия участник, който се казва... Абе, не ги пускайте тук, бе! Красимир. Хайде, Краси. 3, 2, 1, старт! Много Краси. 9 секунди и 56 стотни. Прекрасно време. Три, две, едно, старт! Най-доброто време. 13 секунди. Браво! Хубаво време. Малко по-бавно от другите, но пък не е никак лесно. Три, две, едно, старт! Все още имаш време да подобриш рекорда. 12 секунди, много добро време, малко не ти достигна. Точно така, Майя, пускай, пускай! И сега, 3, 2, чакам, 1, старт! Браво, много добре, внимавайте все пак да не паднете. 9 секунди и 52 с малко по-бавен от най-доброто време, което е 9.24. И така, той остана. Три, две, едно, старт! Да видим дали пък накрая няма да подобри времето. Девет 59. Твоето време е най-добро, да. Твоето ли беше? Да. 9:12, забравих, да. Ти получаваш наградата, Краси. Ти получиш награда от момичетата на Кока-Кола. Само за първия, след това ще има обаче още награди, приятели. Така. Само победителя, но сега ще правим друга игра. Така че може да съберете конусите и ще направим друга игра.